В момента съм се взел да правя видео, което отлагам от много време, защото ми е много трудно. А истината защо ми е трудно е защото като не съм го правил, има много технически трудности, които трябва да се преодолеят. И това, което виждам в съвременните младежи, всъщност го виждам чрез тях в мен. Вчера трябваше да покажа, т.е. не трябваше, показах на едни деца как се сгъват оригами. И за да се сгънат оригами, трябва да се направи първо един квадрат. От правоъгълника се скъсва, за да се направи квадрат. Едното момче, което по принцип е много сръчно и много умее да прави разни неща с ръцете си, по някаква причина не знаеше как да го направи скъсването. И аз исках дори да му покажа, но той казваше нещо от сорта, аз това не мога да го направя или аз това толкова бавно ще стане. И всъщност той се отказа да му покажа как да стане. То си има някакви трикове за тази работа. Да скъсаш листа. Идеята е, че всъщност ти го прегъваш няколко пъти и на тази прегъвка тя се отслабва и в момента в който късаш, то ще се откъсне на най-слабото място. Но той се отказа и не поиска да му покажа. И аз виждам в това нещо някакво желание, т.е. не желание, ми очакването, че нещата или ги знаеш, или не ги знаеш. В съвременните младежи, аз съм учител и съм така, някъде си ги бях смятал, че над 6-700 деца съм учил по някакъв начин, дали на математика, дали на компютри, дали нещо друго. И това, което виждаме, че има някакво очакване нещата да се случват без да има процес на случване, без да има процес на научаване. Когато учителя каже, решавай тия задачи с цел да ги научиш, има ученици, които се шашкат, почват да пъшкат, че не ги разбират. Ами как ще ги разбереш? Не, първо трябва да вникнеш в тях, първо трябва да си отделиш някакво време, в което да се сблъскаш с проблема. Как да ги научиш иначе? И се очаква, че сякаш нещата или ги можеш, или не ги можеш. И това някакси с времето всъщност почва да се добива мнението за определени ученици, че и той просто си е по-умен, той си е такъв, той не полага, не има нужда да полага тия усилия, за да научи нещо, което не е вярно. Той е умен, защото той си е подложил, защото когато някой му е показвал, той е гледал какво е показваното и е отделил някакво време да го научи. Няма да стане от първия път и ето аз използвам тази мъдрост, за да я приложа в моята ситуация, че аз от край време, не знам, може да върнете назад да видите моите предавания, че преди 2 или 3 години съм правил предаване, в което казвам как ще направя математическо ток-шоу. И още не съм го направил това предаване. Правя разни видеа, но това не е предаване. Предаване е, пуска се на живо и почват хората да ти задават въпроси. И просто показвам, че нали, като критикувам нещо, нали, критикувам учениците, които смятат, че трябва нещо. Няма такъв процес на учене, те трябва нещата да се знаят отведнъж и няма нужда никой да ти показва, или по-скоро, когато в момента, в който го учиш, ти трябва вече да си го научил преди това, което не знам точно как става това нещо. И ето и показвам, че и аз съм такъв. И аз правя това нещо, и аз правя тая грешка, че вместо да се върна назад, вместо да си кажа, хубаво, не знам как се правят тия предавания, дай едно по едно да видя как се стартира програмата за излъчване, как се оправят различни технически проблеми. Примерно един от най-големите, който сега се сблъсквам, е разликата между видеото и аудиото. Видеото и аудиото се различават. И по тази причина видеото става много странно. Говори човека, аудиото се чува по-рано, говоренето се чува по-късно. Ако добавя камера, снимане на екран и вече нещата са още по-разминати, защото и камерата се разминава от екрана, и двете се разминават от аудиото,
И аз трябва да намеря разрешение на този въпрос. Обаче аз вместо да намеря разрешение на този въпрос, намирам различни оправдания да правя други неща, които са несъществени за реализацията на проекта, като мислене, нали, да седя и да мисля. Какво да седя и да мисля, като аз нямам реална ситуация, която да мисля. Ето ми е реалната ситуация. Реалната ситуация е този компютър трябва да го накарам да записва това, което ми трябва. Може да се окаже, че трябва да си купя някакъв допълнителен хардуер, който да ми помогне да го направя това. Може да трябва да си купя осветление, камера дори по-добра, нещо друго. И вместо това, вместо да се съсредоточа върху разрешаването на тези най-критични за осъществяването на намерението ми неща, аз търся начин да лавирам и да правя нещо друго. Така че има процес на учене. Процеса на учене включва набиране на информация по някакъв начин. Дали чрез четене на книги, дали чрез гледане на видеа, дали чрез лично говорене с хора, които разбират това нещо. Разсъждение след това, втората част е разсъждение, трябва човек да формира някаква хипотеза, какъв е проблема, какво се случва и накрая тестване на тази хипотеза чрез действие. И ако не ги въртим тия трите, аз го наричам преплетка, иначе в света има тази концепция се нарича тривиум, ако не ги преплитаме тези три, познание, разбиране и действие, ние нямаме образователен процес, ние не учиме, ние само си симулираме дейност. Така че в момента аз съм в образователния процес. Аз се казвам Райчо Николов, мечтата ми е да създам училище, което учи на живота, което учи на реалността, в което има истински образователен процес, където наистина децата да се учат на знание, разбиране и мъдрост за живота и да бъдат подготвени за всяко добро дело.